Добро утро, мили мои! Както видяхте, направих си закуската вече. Тук ми водичка. Откакто и лято, вече не ми се пие чай всяка сутрин, но понякога го правя, когато навънка е студено, както днес. Но днеска е вода. Значи, по принцип, знаете, че аз не обичам солени закуски за закуска, но днеска направих заради вас да ви покажа, че може да направите ето това нещо, омлет в лаваш. Така че сега ще го опитам и ще ви кажа дали се заслужава. Не е лошо. Успях да се нагримирам вече. Аз съм по пижама. Пристигнаха ми тук няколко нови прачици и реших защо пак да ни ги отворим заедно с вас. Това нещо от Zara аз си поръчах още преди съм решила да си взема стилист. Това е от MyProtein и тези неща, когато ще ги отворя, тогава ще разберете какво е там. Нов шейкер! Много як! До сега не съм виждала в сайта. Такива, браво. Много готин. И това май клин, сега ще видим. Да, два броя, един в такъв цвят и един в такъв цвят. От Zara съм поръчала тренч коти. Два различни цвята в няколко размери и една рокличка. Ето как изглежда първият тренч кот. Това е размер S. Честно казано, голяма ми изглежда. Аз имам EXS там в кутията, така че ще го пробвам. Като цвят, явно е добре за мен. Това е вторият тренч кот в размер XS. Малко по-късо, което в случая с тренч кот не е хубаво. А това е вече размер XS. Вижте как аз завързах колана и сложих си токчета. Като гледам така отдалеч, честно казано ми харесва. Женствено, елегантно, стилно. Като ще взема и бели маратонки, ще видя как ще ми стои с бели маратонки. Това е със сигурност моят фаворит за сега. XS артикул и може би линка даже, ако все още ще бъде на сайта, ще ви оставя долу в описанието. Ето ви цените и артикули. Този даже е water resistant. 159 лева. Моят размер, който повече ми хареса, беше XS. А това повече ми хареса S май. Същата цена. И ето артикул. И последно нещо в тази пратка е рокличката. Сега ще видите как ще ми стои и тази рокличка. Ето и рокличката. Не знам дали помните, аз имам подобна, даже съм ви показвала бялата в един влог. Обаче тази рокличка е малко така по-мека. И не знам, сега ще видим с колан. Ето как изглежда и с колана. Аз имам и друг цвят колан, просто този ми беше най-близък. И тази прачица ми остава. Я да видим. И това е водичка от Quell Drinks. Йеху! Помните, аз вече съм ви показвала тези водички, които са с колаген, което за мен е супер, супер нужно. Yes! Еха! Това е Beauty с колаген и цинк и B12 витамин. Това е чай, като студен чай. С колаген отново и витамини. С вкус на лайм и джинджер. Обожавам. Джинджифил, да, джинджифил. Това е отново чай, студен чай, колаген, витамини. И това е просто водичка с малко вкус на лайм. С 5 грама колаген. Без витамини. Сега ще пробвам тази. Beauty. Така. Тук на цялата бутилка има 20 калории, защото колаген е протеин и в цялата бутилка има дори и протеин. Не е много, а не чакайте колко. 4,5 грама на цяла бутилка протеин. Пия го бързо. Уникална вода. Тук пише Biotin contributes to the maintenance of normal hair and skin. Точно каквото е нужно. Ето, показвам ви и отблизо. 20 калории и 4 грама протеин. Още миналия път много от вас ми попитаха къде да взема тази вода. В Фантастико я видях, в Била я видях, навсякъде има, даже по аптеки някои. Така че търсете много хубава, вкусна вода, няма калории и полезна и с белтачини вътре. Не е ли готино? Между другото, Quell има доставка до вкъщи. Ще ви оставя линка за техния инстаграм долу в описанието. Това е капачка моя. Това не е твоя капачка. Дай да поговорим. Дай просто да поговорим, аз няма да те взимам. Ама, но това моя капачка беше от бутилка. Но от бутилка беше капачка, защо се сърдиш? Но това е моя капачка. Оливия. Оливия.
Погледнете. Къде се скри? Дай капачко. А я тебе дам что-то другое вкусное. Вкусняшку хочешь? Сейчас тебе вкусняшки принесу. Колко бързо ще ми я дадешь? Давай. Обмен. Давай, иди сюда. На. Да, но това трябва да сложиш долу. На, там. Ето там. А капачката е моя. Отнехте играчката. Отнехте играчката. О, продължение. Ну ладно тебе. Не обижайся. Искате ли понякога да говоря на руски в влоговете си? Ей! Що е за поведение? Ако искате, напишете ми долу. Защото може би на някой от вас ще му бъде интересно да има, например, изцяло руски влог и да видите дали може да разберете нещо или, например, да направя съвместно видео с някоя от моя приятелки и да говорим цяло видео на руски с тях или с нея или с когото да е. Напишете в коментари. Капачка няма вече, а? Же капачка... Моя капачка, това беше моя играчка, капачка. Аз реших за обяд да си направя бургер от сьомга. Ето такива хлебчета, миналия път съм си взела. Погледнете макросите. Обикновен пълнозърнен хляб. Разделих го на две. Сега ще сложа крема сирене, сьомга и краставица. Ето и бургерът ми. Честно казвам, както видяхте, особено не притеглях нито сьомга, нито краставици. Сигурно мислите, че аз наистина броя абсолютно всичко като калории. И то по принцип почти е така. Но когато знам, че например, като днес, до вечера ще излизам и ще отида на ресторант и няма как да броя това, което ще изям в ресторанта, цял ден не броя, защото горе-долу знам колко калории са в едно ястие и така мога в главата да преценя горе-долу. Когато вече го правиш толкова дълго време, толкова много години, свикваш се и просто знаеш, че когато организма ти пита за храна, значи трябва да го нахраниш. Важно е с какво да го нахраниш. Както видяхте, аз направих правилния избор. Пълнозърнен хляб, сьомга, краставица, крема сирене. Всичките тези продукти са полезни, поне не са вредни. Така че се надявам, че съм отговорила на въпроси, които понякога ме задавате относно това как броя, например, калории в храната в ресторант. Не броя. Всички сме хора, както вече ви казах, и нормално е понякога да си позволяваме да ни броим калории. Това просто не трябва да стане като вманичаване и всичко ще е наред. Аз и Оливия отиваме на вечеря с приятелки. Айде! Красавици, красавици, къде отивате вие? Уже точно жарко. А мы вообще тут связь. У меня всегда жарко с этим. Есть доступ только здесь. Нету? На здраве. Чирс. Что, пьешь ли? А, искаш? За тези от вас, които се интересуват как се казва това заведение, защото постоянно получавам запитване от вас какво е, къде е. Това е ресторанта, който се казва Zero с лятна градинка, както виждате. И има много хубаво наргиле. Днеска аз си избрах салатка с авокадо, с всякакви семена. Масти си има салатка с морски дарове. Да. Али ведь какво имаш? Нищо. Хочешь кальчик? Оливия! Оливия! Оливия, искаш ли наргиле? Наргиленце? Она тоже кричит тут! Оливия! Сейчас она будет танцевать. А
за втори път вече завършвам моят влог в леглото си. Надявам се този влог да ви бил интересен. Оливия днеска спи с мен на леглото. И да, ако ви беше интересно, оставете ми палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за моят канал. А ние с вас скоро ще се видим отново. Целувки и чао-чао!